Тези високи тонове. Отново говорим за тях, защото отново певците поставят високите тонове като номер 1 в предизвикателствата в пеенето, независимо от колко време пеят и независимо колко опит имат. Макар че сме си говорили вече за високите тонове, че не бива да ги атакуваме с много въздух и сила, че не бива да дигаме главата и да си представяме, че ги достигаме някъде високо горе, днес отново ще говорим за тях, но от гледна точка на психиката. Всъщност 70% от проблема с високите тонове е именно факта, че повечето от вас толкова се страхуват дали ще си изпеят височините, че цялото им изпълнение е подчинено на този страх. Съответно, певците се стягат се гласни връзки, мускули и накрая тонът звучи изпищян, прескача или изобщо не може да го достигнете. Така че опитайте се да се релаксирате, опитайте се да се насладите и с лекота да изпълните песента и да пуснете гласа без излишно да го сковавате и контролирате.